That's some bad hat, Harry. Кога за последно говорихте? Преди няколко дни. Седмица. Искам да имам дете. Но не можеш. Ако искаш връзката от разстояние да провърви, положи усилия. Кейси! Не спира! Добре ли си, Кейси? Пожарникарите от Чикаго. Тази вечер от 19 часа по Star Life. Отпусни се! Виж какво ти предлага лятото! Kaufland. 20 000 начина да покажеш грижа. Вземи литър прясно мляко Саяна за 2,59 с Kaufland Card, 500 грама крема сирене Филаделфия за 9,89 и 1750 грама домашна лютеница Олинеза за 11,99. Kaufland. С Color Catcher влюбените могат да са сигурни, че контрастните им цветове ще оцелеят след изпиране. Със своята уникална технология предотвратява оцветяването на дрехите. Доказателството е на кърпичката. Благодарение на Color Catcher, любовта и цветовете им са спасени. Когато закусваме, с мама правим заедно магия. Лунен прах, пушек от вулкан, капки от облак. Има магия, която винаги изненадва. Та-да! Kinder Cards. Две тънки и хрупкави бисквити с удивителен кремообразен пълнеж от мляко и какао. Kinder Cards. Бисквито магия от Kinder. Бургаско. Отпусни се. Морето е тук. Проблеми с венците? Те могат да се влошат, ако не ползваш експерт по венците ежедневно. Новата паста Parodontax Gum Strengthen and Protect с хиалуронова киселина. Позволи ми! Играй и печели с приложението Моят магазин. Изтегли го сега и може да спечелиш незабравима екскурзия до Дубай. Ето как! Пазарувай в Моят магазин от 1 юли до 31 август. Сканирай касовите си бележки в приложението. Събери 200 точки и участвай в томболата. В мобилното приложение открий още и карта на над 100 обекта Моят магазин в цялата страна. И следи изгодните оферти в нашите брошури. Моят магазин. Всичко, което обичам. Хей, готин, оставаш тук с мен? О, не се разстройвай, ще си правим компания цяла нощ. При чревен дискомфорт на помощ идва Adirex. Adirex е уникална комбинация от капсула и таблетка, които съдържат цели 5 активни съставки за бърз и сигурен резултат. Adirex. Стягаш се и тръгваш. Дами и господа, единственият Джак Грелинг. Джеймс Бонд на круизния свят. подготвили сме ви истинско зрелище. Трябва ми и помощ. Не е убиец. Кейт, знам кой е. Най-открихме убиеца, Джак. Убийства на борда. Сезон 2. Премиера този вторник от 22 часа по Star Crime. Ще те закараме в болницата. Пожарът е умишлен. Какво щеше да бъде, ако бяхме избягали заедно? Не съм част от това. Има дефицит на много от ключовите консумативи. Спри! Дозата ми трябва. Няма да го загубя. Не и днес. Лекарите от Чикаго. Тази вечер от 20 часа по Star Life. Всички обичат